Здравейте с въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Николай Колев изпраща, повдига една много интересна тема, която наобщо звучи така. Какво ще се случи с един отбор, ако той в крайна сметка изхарчи всичките си лимитирани от правилника пари, 185 милиона, мисля, че са 145 милиона, особено от следващата година, какви наказания, изобщо по какъв начин федерацията ще реагира тогава, когато някой от отборите поради една или друга причина надвиши бюджетния таван, за който толкова много говорим от миналата година. Значи, прехвърлихме с моята колежка Светлана Стойкова специално правилата, които са свързани с финансовите ограничения в Формула 1 и изводите са доста интересни. Първо, ще бъде много сложно за счетоводителите на отборите да представят конкретно, ясно и напълно разбираемо изразходването на средствата. В тези бюджетни тавани навлизат някои дейности за маркетинг, заплатите на пилотите, заплатите на шефовете, нещо, което може в бъдеще обаче да бъде включено в бюджетния таван. И ако по един или по друг начин се окаже, че има някакви допуснати пропуски, вече зависи от това какви са те. Да речем, забавено е изпращането на един и друг документ или по някакъв друг начин е допусната грешка. ФИА и нейните експерт-счетоводители ще преценяват дали това е направено умишлено или не. Може да има само предупреждение към отбора или някаква забележка. Може да има някаква глоба. Примерно пише се дори, че може да е до 100 000 долара отбора да трябва да плати, че не е изпълнил някаква част от всички финансови изисквания, които има предявени към него. Но всички тези мерки са само началото на евентуални санкции, които могат да настъпят, ако ти действително се окаже, че си използвал повече средства, си го направил съвършено умишлено и особено ако си получил един или друг тип предимство в хода, примерно на предходното първенство. Може да има изваждане на отбора от шампионата дори или намаляване на точковия му актив за предходната година, което означава, че примерно може да се размести в класирането и да получи по-малък брой от средствата, които ФОМ разпределя за отборите. Вместо да е четвърти, може да се окаже шести. Разликата е много голяма. Друг възможен вариант на санкции е отбора да бъде с още по-голями финансови ограничения в въпросната година, ако примерно говорим, че респективно в бъдеще бюджетите ще се намаляват на 135, 125, 100 милиона, тези милиони могат да станат още по-малко за отбора, който е нарушил правилата в предходния сезон. Може също така да бъде наложена санкция по увеличаване на рестрикциите в разработването на аеродинамичните компоненти. Знаете, че в момента вече съществува схема, според която, да речем, Уилямс може да работи 20% повече като време от Мерцедес, от шампиона в аеродинамичния тунел. Ако някой отбор по една или по друга причина надхвърли бюджетните ограничения, може да стане така, че в следващата година да му се наложи да работи при още по-голяма рестрикция, т.е. да не работи условно 9 седмици в аеродинамичния тунел, да работи 5 седмици в аеродинамичния тунел, което е голям удар върху развитието на автомобила. Може да бъде суспендиран от състезание. Просто страшно много варианти ще има и в тази посока. Дали ще се стигне до тях и кога ще се стигне до тях, как точно ще бъде доказано едно или друго финансово нарушение, вече са съвсем различни теми в една коренно различна област от всичко това, което познаваме във Формула 1. Но че ще има нужда всеки един отбор от още и още счетоводители, това си мисля, че спор няма. Както и ФИА, в крайна сметка ще има нужда от много-много допълнителна помощ в тази посока да следи изразходването на средствата от страна на отборите. Как точно ще се извършва? Спомням си от Маршав Навър ми каза преди няколко години. Не е чак такъв голям проблем. Ние всички сме публични компании. Всички по един или по друг начин даваме годишни отчети в Британската търговска камера. Плащаме данъците на базата на приходи, разходи и всички тези неща. Тоест, ние в голяма степен една сериозна част от документацията
така или иначе вече я имаме и трябва да отчитаме пред британските финансови власти. Сега дали до каква степен пък ще има конфиденциалност в доставянето на една или друга информация към ФОМ, също предстои да видим, но със сигурност тази тема ще бъде много интересна. Ние ще я развиваме в списанието, защото действително това може да бъде едно ново поле на състезание между отделните отбори в Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.